and I will strike down upon thee with great vengeance and furious anger those who attempt to poison and destroy my brothers. And you will know my name is the Lord when I lay my vengeance upon thee. Ако сте тук, за да разберете наистина ли е добра Red Dead Redemption 2, ще ви отговоря веднага. Да, тази игра е неоспоримо може да заеме мястото на перваза до Witcher 3 и Legend of Zelda Breath of the Wild. Но Rockstar не издадоха поредната GTA на Дивия Запад, както бихте си помислили по всички тези видеа. При нас е не толкова забавен проект. RDR 2 е по-скоро учебник, подарен на американска епоха. Центъра на историята е Артур Морган, един от най-добрите стрелци на всички познатата банда на Дъч, която преживява трудни времена след неудачно ограбление. Като цяло бандата е като лагер, който се премества от място на място и се опитва да изкара някоя пара, а именно с крадение, лъжи и разбира се с продажбата на краденото. А това не е толкова благодарен труд. Половината от спечеленето така или иначе отива в джоба на водача. Но не мислете, че този лагер е просто социален хъб. Rockstar наистина са вложили невероятни ресурси в изработката на този лагер. И него не го засилват глупави NPC-та, а проработени персонажи с техни си характери, навици и начини на живот. Струва ви само да преминете следващата мисия, като вече всички в лагера обсъждат това, което сте направили. Тук винаги кипи живот, така че разхождането по лагера е винаги интересно. Rockstar както винаги е безкомпромисна в желанието си да ни покаже тази епоха. Това бе жестоко време и ни очакват доста жестоки и натурални сцени. А също така времето към края на 19 век не беше толкова забързано, ако го сравним с сегашното, и RDR 2 се получи точно такава. Минимум половината от игровия процес вие ще харчите на пресеченето на картата от едната точка до другата. Почти за повечето проекти това би било смъртна присъда, но разработчиците успяха да решат проблема с невроятно красива и разнообразна природа и също така множество неочаквани срещи. Освен това, че всичко става доста бавно, върху атмосферата също така работи и реализма. Оръжието трябва да бъде смазвано с масло, храната трябва да се приготви и разбира се, трябва да се грижи за конете ви. В света на играта има много рутина, което изобщо не те ядосва, точно напротив, тя работи точно, за да се задълбочим повече в нея. Разбира се, когато трябва всичко може да избухва все едно прилита ураган. Броя на загиналите врагове отива към десетици, но повечето време играта не ви друса пред очите с нищо развлекателно. Тя просто ви предоставя възможността да се потопите в нейния свят, защото именно той е съкровище на Red Dead Redemption 2. Основният източник на удоволствие и това, заради което всичко това се е създавало. Той е подвижен, непредсказуем, вие може да бъдете свестен бандит с добра карма, но от неочакваните избухвания на Guns Blazing не е застрахован никой от играчите. При това Red Dead Redemption 2 по никакъв начин не поощрява безсмисленото насилие. Примазали сте някои с коня ви, след това паниката ви докарва до това, че сте убили половината от представителите на закона в този град и ето че за вашата глава е обявена сума, от която и аз не бих се отказал да се доведа в офиса на шерифа. И логичният извод всичко това е, че ви гонят ловците на глави. Не е много просто да се избяга от тях. Ако сте попаднали в засада докато сте върху коня си, става още по-сложно, защото не е много удобно да се прицелваш докато яздиш. Плюс това, ако сте още и на отворена местност, докато ловците са по своите убежища,
шансовете за оцеляване рязко падат към нулата. А като допълнение към това, системата за глобите ви за вашите престъпления сдържа агресията къде по-ефективно от звездите на GTA. Тук рано или късно ще трябва да се плаща, а да се сбогувате с скъпоценните ви долари всеки път е много неприятно. Да изкарате пара в играта може по доста начини, но всички те ви се отварят след половината на играта. В началото обаче ще трябва да стискате зъби и да броите всяко шибано ценче. А най-лесният начин да се обогатите е да претърсвате телата на падналите в бой противници. Но и тук Red Dead Redemption 2 прояви своя суров реализъм. Много често молят Артур колкото може по-бързо да се махне от мястото на престъплението, защото на мястото на голям обер разбира се, че ще доскачат още по-голяма група на закона. Конете са най-важната част на Red Dead Redemption 2. Те ви носят оръжието, изваждат ви от най-опасни ситуации, съставят компания в дългите пътувания, а за всичко това ви молят само за грижовност и любов. Коня трябва да го храните, да го къпите, да го решите, успокоявате, когато се притеснява. С няколко думи, това не е само аналог на автомобил от плът и кръв, а вашия единствен истински приятел. Името на коня си го избирате сами и всеки си има левели на лоялност към вас. Всяко ниво те подобряват своите характеристики и научават нови движения като ритане в боя. Конете имат дори своя датчик на издръжливост и здраве. Те също така се различават по своето назначение, нивото на управление и дори характера им. Работният кон без проблеми може да ви помага с ловуването при нанасянето на тежки животни до лагера. Военната порода пък не се страхува дори и от мечките и благодарение на девети си копита скача дори и в най-сгъстената местност. В Red Dead Redemption любовта на Rockstar към малките детайли се отрази още повече. Немалко гористи местности сме видели в тази година в игрите, но още нито един от тях не е изглеждал толкова жив и истински като тук. Все едно няма нито едно еднакво дърво. Изобщо, в градовете е също така, всяко дървче, дори из което си стои самия дом, не е същото. Всяко цвече на поляната, всяка бутилка на буклука, всяка карета на пътя, всичко в тази игра е уникално. И точно заради това изглежда пределно реално. А какви са ефектите на времето? Зорите, залезите, мъглите, нощното небе, облаците около горните върхове, проливните дъждове. Но всичко това не би придавало такъв ефект, ако го нямаше звука. Поляните са засени с пенянето на птиците, горите са пълни с шумолене на листата, пътищата с стука на копитата и скърцането на караваните, градовете с гласовете и стъпките, блатата с неспиращите жаби и бълбучистата вода. Звуковете са разнообразни, правдоподобни и невероятно позиционирани. Може да мислим, че където и да пипнеш тази игра наистина ще се впечатлиш, но това не е точно така. Стрелбата в Red Dead Redemption 2 е обикновена. Хибрида между GTA 5 и Max Payne 3, разбира се със смисълта за 19 век. А това е много важно, защото оръжията необикновено дълго се презареждат. Арсеналът не е особено разнообразен. Револвери, пистолети, карабини, пушки, помпи и лък. Може да ползвате метателни ножове, томахавки, мачете, динамит и коктейли на молотов в тогавашната им версия. Доста по-сложно от обикновените битки за мен беше ловът. В него е важно не просто да убиеш животното, трябва първо да намерите подходяща жертва, а след това, за да не ни се нарани кожата, да я убиете с правилните оръжия, т.е. с лък или с различна пушка, която няма да засегне кожата на жертвата. Ако ще казвам нещо за поведението на NPC-тата, с които си бием в Red Dead Redemption 2, то те се движат доста логично. Напъват ви, докато усещат, че те са повече, или се придвижат по ковър, ако виждат, че ситуацията става по-напечена. Затова плюс точки. От сега ще ви кажа, че не си струва да играете в Рамбо в Red Dead Redemption 2. Не е много готино. Защо петимата нападатели буквално ще напълнят Артур с олово. Така че идеалната тактика е просто да седите в ковъра, да се показвате на няколко точни изстрела. Главното е да се следи, да не ви заобикалят отстрани. Враговете все пак не са толкова тъпи.
Насилието е една от ключовите теми в Red Dead Redemption 2. Обикновено то сякаш има благоприятствени форми, бърза смърт от куршум или цивилизована битка с юмруци, безсилото, но понякога излизат моменти, които просто ви шокират с тяхната жестокост. Полуизяден човек от мечка в гората. Скулптура от фрагменти на човешките тела. Канибализъм. Важното е да се знае обаче, че това не е същността на проекта, а само един от многото инструменти, които разработчици са ползвали за тази игра. Red Dead Redemption 2 е мястото, където с вас се случват истории, и дори не само в тези места, където сценаристите са го сложили. Най-прекрасното в тази игра е, че вие не знаете какво има там зад завоя. Дори ако сте го минавали поне 10 пъти, на 11-тия път там ще има засада, начало на мисия или пътник, който се нуждае от вашата помощ. В Red Dead Redemption 2 има чисто революционно достижение. Започвайте квест, вие си нямате на представа къде той ще отведе вас. Можете отивате да пиете в някой бар и заведнъж това да стане голяма престрелка с бандата на Одрисклс. Може просто да се разходите по града и квестът ще започне без дори да ви пита. Сюжетът е твърде добър, за да ви преразказвам детайлите. Тук просто няма нито една мисия за минаване просто така. Все с нещо тя ще се различава от всички други. Персонажите са обемни, а техните проблеми са ни близки и разбираеми. Диалозите са невероятни. Те без съмнение дори могат да се впишат в творчеството на уестърна на Куентин Тарантино The Hateful Eight. Вие започвате да се съмнявате в Дъч, да се вълнувате за другите, да се чувствате лошо заради вашите провали и странната празнота след победите. Играта напълно ви товари с екзистенциалните въпроси. Може ли да се разчита на изкупление, ако изкарвате парата с велики хората? Може ли да се доверявате на командира ви, ако дори на вашите очи той предава своите идеали? И в края на краищата, за каква свобода на избора и да реч, ако поне в едната от весните лежи вашия собствен живот? Без сюжетни спойлери е много трудно да предам цялата тежест на сюжетната история. Този възторг, който подарява тази невероятна игра, Rockstar за пореден път ни подари безспорен шедьовър. Толкова много пари създадена за това, а именно защото издателите я правят за вече пораснала от малките къси панталонки аудитория.